И сега най-новия Виктор. Както виждате, аз съм Робокоп. Сега ще се сложа маската. Аз съм извънземно. То съм Слендърман с пипала. Вижте колко много имам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Имам 11 пипала. Сега ще ви изям. Изям. Чувате ли ме изям? О, не! Слендърман ще ме заде. Какво ли ще правя? О, не! Не се бойте, дядо Коледа от предишен епизод е тук. И сега ще срази Слендърмана! О, ти с мен ли бе? Сега ще видиш ти човека.